Здравейте, дечковци от нас. Времето много хубаво и вече дойде време за нашето последно клипче. Наистина много бързо мина времето, когато бях бременна. Започнах да ви разказвам за моята бременност и за така дългоочакваното от нас детенце, което се появи на бял свят, както знаете, на 16 юни и изпълва дните ни до ден днешен. Благодаря ви на всички, които бяхте с нас. Така, надявам се, съпреживяхте с мен тези хубави мигове. Благодаря на всички, които ни следиха и така, с които си коментирахме, споделяхме си за всички тези проблеми, които бяха съпроводени с бременността и след това с отглеждането на Марк. За всичките съвети, които получих от вас, много ви благодаря още веднъж. Надявам се, че и аз по някакъв начин съм била полезна и сме били интересни по някакъв начин с Марк. Виждате го и него, колко много е пораснал вече. Съвсем скоро ще навърши 7 месеца, само след броени дни. Наистина много се промени Марък от както се роди. Беше едно мъничко бебенце, което, както знаете, започна малко с проблеми с жълтеницата, с виждането му в болница, докато се превърне в този голям мъж, как да се казва вече, който вече може да седи абсолютно сам. Вече е на проходилка и става доста самостоятелен. Обича да се забавлява с играчки, но бързо му омръзват. Естествено, като всяко едно детенце, бързо му омръзва всичко. Все още нямаме зъбки, но пък надявам се, че това скоро ще се случи, защото наистина виждам го, че доста се тормози за това. За смисъл такъв, че постоянно иска нещо да му пъха в устата, явно наистина доста го дразнат зъбките вече. Предполагам, че скоро ще излезе. Но съвсем скоро бяхме на консултация отново при нашата педиатърка, която вече ни позволи след огъното хранене отново да го замесим с твърда храна, която в случая ще е някакъв вид каша, млечна каша, някаква плодова, бисквитена, зърнена, всякакви видове каши. Вчера му беше първия опит с кашата, определено му хареса. Може би наистина се прави докторите, че вече според новите здравни изисквания децата първо се захранват с зеленчуци, които наистина са доста по-безвкусни, за да свикнат с тях, и след това с плодовете, защото те са сладки и кашите, разбира се, и наистина на децата повече им харесва. Затова е наистина по-правилно първо да се въведат зеленчуците като по-безвкусни в този ми вид. И на Марк определено доста вчера... Любимото детско му го дадат в момента, затова е така. Гледам My Baby TV. В моменти дават любимото му детско. Вчера пробвахме каша от ябълки и банани. И така беше много очарова, много му хареса. Дори ми се караше, че много бавно му давам лъжицата, му я поднасям към устата, искаше по-бързо. И така, след обедното ни хранене, вече е заменено с твърда храна, както ви казах, с каша. Като между храненията може да даваме плодове, също така забравих да ви спомена, че освен плод, може да му изцеждам и сокчета, които да заменят плодовете, да му давам плодови сокчета. Пробвахме с ябълка и банан, както казах, много му харесаха. И сега ще продължим с сезонните плодове, може би и круша. Всъщност круша, ябълка и банан, за друго не се сеща. И като разнообразие към тези плодове, може да въведем тези от бурканчетата. Всъщност тези плодове, които за момента не са сезонни. Взели сме му кайсия и тиква, мисля, че беше, което ще го пробваме
тази следобед. Предполагам, че ще му хареса, защото кайсиите са много вкусни и много сладки. И така, Марк вече се превръща в един голям мъж, който все повече започва да си похапва истински неща, като за големи хора. А не вече не е това бебе, което е само на мляко и на карма, разбира се, както беше като по-маничък. Вече започваме да се храним с повече неща. За сега нямам наблюдение да е злоядно дете, за което съм изключително благодарна, защото наистина така съм чувала и приятелки, че не е нищо приятно детето ти да не иска да хапва това, което си му приготвил. Както съм, не съм имала проблеми с Алек относно яденето, така се надявам и с Марк да е по същия начин. Смятам, че се справяме добре за сега. Най-важното за момента е, че сме здрави. И Марк, и Алек, и цялото семейство. Не сме имали някакви сериозни проблеми с болести, грипове и така нататък. За сега Марк е здраво дете. И така, наистина е голяма емоция, голяма тръпка да отглеждаш едно малко такова човече. Тези мигове са наистина незабравими за една жена. Аз се радвам, че на мен ми се случи за втори път, да е Боже всеки. Много съм щастлива, че бяхме с вас до сега. Надявам се да се видиме отново някой път, по някакъв друг повод. Това е от нас. Благодаря ви още веднъж на всички, че бяхте с нас и ни гледате. Ето го и Марк, той ще ви каже довиждане и до нови срещи. И останете с останалите две бебчета, Ади и Елиза, които ще ви радват с своите клипчета. Чао от нас! Бъдете здрави и щастливи! Довиждане!